Знаете ли, че бозайниците са навсякъде около нас? Те ходят по земята, плуват в морето и дори летят във въздуха. Тези невероятни създания са се приспособили към широк спектър от среди, показвайки своята издръжливост и адаптивност. От най-малката земеровка, която може да се побере в ръката ви, до най-големия синкит, който може да бъде дълъг колкото баскетболно игрище, бозайниците се срещат във всякакви форми и размери, доказателство за техния еволюционен успех. Те са съществена част от екосистемата на планетата. Всеки вид играе уникална роля, допринасяйки за баланса и здравето на своята среда. Бозайниците са очарователни създания с уникални черти и адаптации. Например, полярната лисица е развила дебела козина, за да оцелява в студения климат, докато делфините са се приспособили към живот във водата. Те играят важна роля в своята среда, от опрашването на растенията до контролирането на популациите на плячката. Вълкът, например, помага за поддържането на баланса на своята екосистема. Тяхното присъствие обогатява живота на Земята. Без бозайници като трудолюбивия бобър, нашият свят би загубил сложността и красотата, които виждаме днес. Бозайниците са топлокръвни животни. Това означава, че могат сами да регулират телесната си температура. За разлика от влечугите, бозайниците произвеждат топлина отвътре. Друга типична черта е тяхната козина или кожа. Това им помага да се стоплят при ниски температури. Повечето бозайници раждат живи малки. Майките кърмят малките си с мляко, което им осигурява важни хранителни вещества. Бозайниците обитават широк спектър от среди по целия свят. От буйни дъждовни гори до палещи пустини, видове като ягуар и кенгуру са еволюирали, за да процъфтяват в своите уникални среди. Полярните мечки са създадени да оцеляват в мразовитата Арктика благодарение на дебелата си козина. Камилите, от друга страна, са перфектно приспособени към сухите пустини. Те съхраняват мазнини в гърбиците си, които могат да бъдат превърнати във вода. Прилепите използват ехолокация, за да се ориентират и ловуват в тъмни пещери и гори. Бозайниците са развили невероятни начини за оцеляване в своята среда. Тези начини могат да бъдат физически или поведенчески, или комбинация от двете. Жирафите, например, са развили дълги вратове, за да достигат листа високо по дърветата. Прилепите, единствените истински летящи бозайници, имат крила изградени от кожна мембрана, опъната между дългите им пръсти и тялото. Кенгурата разчитат на мощните си крака и опашка за движение и поддържане на равновесие. Полярните мечки са изолирани от дебела козина и мазнини, а делфините използват ехолокация, за да процъфтяват в морето. Глава 5. Ежедневието на бозайниците. Бозайниците проявяват широк спектър от поведения. От най-малката мишка до най-големия синкит, всеки вид е развил уникални начини за взаимодействие със своята среда и помежду си. Тези дейности са ключови за тяхното оцеляване. Търсенето на храна им осигурява необходимата енергия, докато отглеждането на малките осигурява следващото поколение. Отбранителните действия ги предпазват от хищници. Яденето, размножаването, отглеждането на малките и избягването на хищници са част от тяхното ежедневие. Яденето може да означава паша, както при зебрите, или лов, както при гепардите. Брачните ритуали могат да показват сила или красота. Отглеждането на малките често включва родителите, които ги учат на важни умения за оцеляване. Някои бозайници, като лъвовете, са социални и живеят на групи. Тези структури осигуряват защита и помагат при лов и отглеждане на малките. Слоновете, например, имат сложни социални мрежи и проявяват забележително сътрудничество и емпатия. Други, като тигрите, водят самотен живот и защитават големи територии. Това намалява конкуренцията за ресурси и им позволява да се съсредоточат върху оцеляването и размножаването. Мечките също често са самотници, с изключение на брачния период или когато майките отглеждат малки. Много бозайници, като катериците и чиповете, събират храна за периоди на недостиг. Това е особено важно в райони с сурови зими или периоди на суша. Чрез съхраняване на храна те си осигуряват оцеляване, когато ресурсите са оскъдни. Значителен пример за изобретателността и адаптивността на бозайниците.
Глава 6. Социални пеперуди и самотни вълци. Социалното поведение е ключово за много бозайници, като елени и маймуни. Живота в група предлага предимства като по-добра защита от хищници, както при зебрите. Слоновете живеят в стада, водени от матриарх, най-старата и опитна женска. Тези стада защитават малките и осигуряват безопасност на малките слончета. Вълците също образуват глутници с ясна социална иерархия за сътрудничество и ефективен лов. Бозайници като тигри и мечки водят по-самотен живот и разчитат на своята сила и умения. Глава 7. Бозайници в опасност. Много видове бозайници, като амурския леопард и суматранския орангутан, са изправени пред сериозни заплахи за своето оцеляване. Човешката дейност, като унищожаване на местообитания, бракониерство и изменение на климата, оказва натиск върху популациите на бозайниците. Обезлесяването за култури и производство на дървесина лишава бозайници, като борнейския орангутан и бенгалския тигър, от техния дом и храна. Бракониерството, незаконният лов и уловът на животни десетят популациите на застрашени видове като слонове, носорози и панголини. Глава 8. Защитаваме нашите космати приятели. Защитата на бозайници, като слонове и снежни пантери, е от решаващо значение и допринася за тяхното оцеляване. Защитените зони, като национални паркове и природни резервати, запазват естествените местообитания за видове като голямата панда и лисицата. Патрулите срещу бракониерството и законодателството се борят с незаконната търговия с диви животни и защитават животни като носорози и панголини. Кампаниите за обществено образование информират за значението на опазването на природата и насърчават отговорно поведение, което е от полза за създания като коалата и видрата. Глава 9. Бъдещето на бозайниците. Когато гледаме към бъдещето, съдбата на бозайниците на нашата планета е важна тема. Тези създания, от най-малките гризачи до най-големите китове, играят ключова роля в нашите екосистеми. Бъдещето на бозайниците зависи от нашите действия. Защитата започва от всички нас. Като участваме в дейности като засаждане на дървета, възстановяване на местообитания и намаляване на нашия въглероден отпечатък, можем значително да променим ситуацията. Борбата с заплахи като загуба на местообитания, изменение на климата и бракониерство е от решаващо значение. Учените неуморно работят за изучаване на тези животни и разработване на стратегии за тяхната защита. От неуловимия снежен леопард в Хималаите до игривите делфини в нашите океани, всеки вид е изправен пред уникални предизвикателства. Можем да допринесем за това тези прекрасни създания да продължат да процъфтяват за бъдещите поколения. Връзката между майката и нейното малко, или гледката на стадо бозайници, движещи се заедно в дивата природа, ни напомня за красотата и взаимосвързаността на живота. Наш дълг е да защитим тези космати чудеса и планетата, която споделяме. Образованието на младото поколение относно опазването на дивата природа е от решаващо значение. Когато децата виждат животни в зоологически градини или резервати, това развива в тях чувство на изумление и желание да защитават тези създания. Всяко усилие, колкото и малко да е, може да допринесе за осигуряване на бъдеще, в което бозайниците ще продължат да обогатяват живота на Земята. От местни инициативи до глобални директиви, всяко действие има значение. Заедно можем да създадем свят, в който бозайници, като издръжливия бизон и нежната голяма панда, не само ще оцелеят, но и ще процъфтяват, като по този начин ще укрепят богатото биоразнообразие на нашата планета.